Отсреща е село Янтра. На около 2 км, 2 км и половина. От крепостта Калето. Доста сериозна крепост е била, защото намерих едни късове, които стъркунали горе от скалите, явно са от крепостната стена, споени с Хорасан. Отдолу е асфалтовия път и по този черен път се откланя надясно. Асфалтовия път е за ВЕЦ. Има ВЕЦ на около 1,5 км от това място. И пътя продължава на нагоре. А ето е скалата. И то не е скала, където е не само скала, ами това, което е споено с Хорасан. Част от крепостна стена. Къс. Айде се качим от някъде. Да проверим. Това мое предположение, дали е вярно. Аз поне така си мисля, защото доста е стръмен склона и вероятно е от или от крепостна стена, или от някаква сграда, което е имало на върха. И да, ето ги. Това е. Това е с Хорасан, къде е облепено. Това е Хорасана, ето и къде са били. Ето едно парче Хорасан. Понеже е стръбен склон и всичко се е натъркали. Луна надолу, когато е била съборена самата твърдина. Ето го едно парче. От кой знае от кои времена стои на това място. Побеляло. Искам да изчегъркам маха. Е, това е Хорасан бялото. То личи. Вижда се с просто око. Тука няма. Той белото е Хорасан. Ето го още един къс. Да. Ето е споено с Хорасан. И е съборено, когато е разрушена крепостта. Ето го Хорасана. Той се забелязва. Искам да видя и тукът е където е съединявано. Личили си. Ето е отделно, отделно парче от това. Ето тук има пред нас още един къс. Голям. Това е в краката. Ей го, отгоре е Хорасан, това е белото Хорасан. Ето тук се личи най-добре. Ето е беличкото. Ето тук най-добре се забелязва. Крепостта е на около 350-400 метра направо на нагоре. Най-близката точка. А по черния път, вероятно, е тук имало пътека. Пътека много образна. Нагоре за крепостта. Ех, пътеката. И тук съм минавал.
и манярите. Няма да се качвам нагоре. За днеска толкова, тук е срещу мене или много голям валун, който се е откъртил от скалите. И е стигнал чак до тук. Таркалески се надолу. За днеска толкова. За този клип. Описание в клипа с GPS координати. Заминаваме на следващия обект. Жерлото на река Янтра до село Янтра. Красиво място. Ждрелото на река Янтра. И за крепостта, която съм дошъл, се пада след възвишението като хълмче. Изглежда малко начупено наляво. Thank you.